Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Human Fall Flat. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така не забравяйте, че може да използвате и моят промокод HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! Пътят до Валхала, част първа! Това що ми се струва, че сме го правили вече. Дай ми брадвата, моя си е, моя си е, моя си. Пускай веднага, пускай брадвата. Мале, убихте! Гери как паднахме! Не пипай брадвата ми! Аз ще отсъка дървото! Аз ще го отсъка! Дай мен да не ме отсъчеш. Добре, така! Режа! Кръц! Опа, чай, по-горе трябва. Леко, че имам маймуни по дървото. Кръц! Ами нека си има! Удри! Съжалявам! Ако го дъпате към себе си, то няма падни. Мале! Кво направихте, бе? Абе, мръдни се, бе. Ето, падна само. Давайте нататък, вземете брадвата. Аз ще я взема. Айде, той я замина. Някой да ми издърпа. Чакай, ще ти хвана главата. Ла-ла-ла-ла-ла. Оп, готово, пускай се, пускай се. Аре, дай, качи се! Еми... Крадец, вдигни си ръцете! Оп, оп! Айде бе! Пусти си тъпата! Айде! Оп, готово! Тук трябва да направим скок. Не! Не, не, там трябва може би да довлечем дървото. Не, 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 не. Просто трябва да скочим. Аз няма да взимам брадвата. Оп! Готово. Нямаме нужда от брадва. Ооо, тези камъни са яки. И крадеца се провали. Тук ми призна жесток. Мрад, не тебе! Ей, дърво! Чакай, крадец, качвам върху теб! Стой! Набери се! Набери се! Държа. Чакай! Тялото ти се огъва! Не издържа! Не, не пипай! Давай, аз съм боболечката, давай! Не! Крадеца, ако не се хване за теб... Пусти ме, пусти ме! Крадец, пускай! Не бе! Айде! Дърпайте бързо! Дърпайте! Хайде, моля ти се! Йес! Набрах се! Така, сега нататъка... Опа! Аз съм пътно! Йес! Тук съм! Не, не си! Какво каза? Не, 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 не! Пускай! Оле-ле, нагоре ли трябва да се катерим? Горе има такова врата. Ма чакай малко, как влезе? Нито една от вратите не се отваря. Ей, тук отстрани, опаля. Бе, то може къде да е тази врата? Аха. Не бе! Издърпай ме. А така. Ой, крадец. Абе, въсе бе. Чакайте, монстър. Всеки се бори за тая врата. Не, а така. Не е тази врата, не е тази врата. Гнете ме. Насам. Избийте се! Не! Хвали го тоя! Не! Добре, бе. А, тук има гега. Взимам я. Дай ми гегата. Дай ми гегата. Скачай. Не! Никъде няма да ходиш. Гегата е моя. Е, не мога се набера. Няма издърпайте. Чакай, хвали гегата. Турбо хвали ги. Добре, скачаме ли тримата с нея? Падаме. Не, ще се качиме. Чакай! Вижте ме къде съм, вижте ме! Това е баланса в природата! Пуснете, някой да пусне. Няма да пускам. Пусни гегата. Пуснете гегата просто. Пуснете и двамата. Боже, да, стой! Мислех, че я държа. Хванах я. Само че аз паднах. Крадец, трябва да ме издърпаш. Давай, крадец! Ма няма да успе сам. Ето! Аз съм силен, бе! Давай, бе! Браво! Още! Дърпай! Чакай, хвани я, Атка. Чакай. Хванете я хубаво! Давай! Готово! Тук е гегата! Не, тя се заклещи. Крадец, какво направи, бе? Върти! Дига тя, Някой! Защо ми държиш задника, бе, човек? Защо ми държиш задника? Помощ! Някой да ме хване! Watch out! RKO! Стой назад! Гегата!
Пускай, пускай. Стой, стой! Монстър, какво ме правиш? Бре, горе няма ли това гига? Ааа, не, помощ, изнасилват ме! Хванал ли си гегата? Сигурен ли си? Баседой, крец, дай да се пуснем, дай да се пуснем, крец. Ама аз държа гегата. Абе, ти дай мен, но ти я дърпаш надолу. Аз се държа. Добре, аз нещо съм хванал, не знам какво съм хванал. Пускам. А, крец! Добре, пускам. Не! Не! Знаете ли какво? Засилвам се. А, люлете се! Ай! Гегата къде е, бе? Гегата е горе. Бързо, обратно. Бързо се фане. А, тя като пяници! Хванете гегата. Знаеш какво? Браво! Давай, давай, ти си! Много е крива, крива. Не, ще се закачи, ще се закачи. Не, не, ще се закачи. Скачай! Ооо! Направи го! Долей се! Браво, браво! Уху! Има ли сейф? Ми не знам. Чакай, чакайте! Чакайте, не, чакайте. Я герит за как... Ще се провали. Айде де! Дайте да правим сейф! Дайте да правим сейф! Отчаявам се! Дайте му последен шанс! Дайте му последен шанс! Стойте! Крадец! Ще те хвана! Давай! Давай, давай, давай! А, не стане ми от голямата бомба! Ди! Това не е ди, това е друго! Разкара се! Ох! Айде, ди! Айде! Оп, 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 оп! Право се! Насочвам те към фенера. Чакай, чакай. Защо към фенера, бе? Е, там се залежи, да се не трябва! Да се залежи, да отидеш на покрива. Не! Не на покрива, на... Стой, стой, че си изпуснах. Точно на покрива. Стой, паднах! Добре, де. Добре, аз не мога ли просто от камъка да съм метнал горе? Давай, от камъка, векно, векно. Чакай, паркирам я като хората. Крец, махни от... Айде, качих се! Перфектно, паркирам. Човек, тоя фенер изобщо няма да ни стигне до там, само да кажа. Така ли мислиш? Да. Еми аз помисля, че ще ни стигне. Еми хубаво, ама трябваше да се качим на, от другата страна. Другия покрив е 100 пъти по-нисък! Ти кьора възсъздание е такова! Бе, аз видях, че е по-нисък, ама няма смисъл там, няма как... Добре, айде! Добре, пускай ме, крадец! Ох, боже! Сецнах се. Няма какво да се мисли, ето насам... Качваме се и... От тук ще направим сейф! Ето готово! Браво! Не, паднах. И аз ще бъда капитана тук, съжалявам. А ние къде трябва да отидеме? Наляво. Абе, не мисля, че определяме ние посоката. Наляво, да. Ами аз съм си отдолу под лодчицата. Ти ще удавиш. Окей, завивайте. Наляво! Не, чао, крадец. Помощ! Айде! Турбо, чакай, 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 чакай! Падам! Не, не искам, не искам, стой! А, респаунаме. Айде! Двама оцеляхме. Аз ще бъда питомник. Много ме топнахте нещо. Ние почти стигнахме. Не, останахме само двамата. Справяме се добре. Еми... Дай малко надясно. Чакай, защо надясно? Трябва наляво май. За да може да подходиме... Окей, окей. За да може да подходиме да не паднеме. Чакай, е там отляво, е там отляво. Зави. Така. Точно така. Давай. Готово. Направихме сейф. Добре, тук съм. А, ти направо на брега ли ще отидеш или? Сигурният начин, да, да. Дай, бутни към мен още. Готово, чай са. А! Давай. Давай, Васе. Давай, катери се. А, не ми стига. Стой. Защото така ще се получи... Що не се покатериш сега, Васе? Покатери се по това. Дай. А, така, то. Да, ще питам да го сложа тук.
Перфектно. Дръж, дръж, дръж. Турбо ти дръж. Държа, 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 държа. Крадец, държиш ли? Държа. Добре. Дай го се, брал. Давай с другата ръка, давай с другата ръка. Не мога да стигна с другата. Набери се. Не мога да стигна. А, хванах се, хванах се. Ето. Добре, дай го. Дръпни го това назад, махни го. Да, давай. Аз са се разкарай. Аз са се разкарай. Дай, Васе. Шо ми се стручи. Махам кутиите. Мале, Васе. Сега ако го фелне, какво правим? После всичко ще редим на ново. Стой. Браво. Йес! Ей, тримата как скача. Хайде на лодката! Чакайте, стойте. Не бе, защо трябва? Дайте назад, де. Ми не е тръгнала, чакай, той има, има синчир. Дайте назад, скачайте, скачайте назад. Аре, айде, качвайте се. Изчакай ги тез. Айде, искам да стане. Не, синчир, синчир. Шу, брат, постава с тази лодка, бе! Таник! What? Държи ли се, държи ли се? Не, не се държи. Какво се случва? Така. Стой, монстре, разкарай се от тука. Спокойно не съм тръгнал да се кажа. Само, само Васе. Опа. Каква тази лодка само за един чек не мога да разбавя. Дигни синджира, Васе. Да, да, да. Така. Ма шо не се вдига, бе? Оба. Това, това не ти трябва. Хващи и подскачай. С Богом, приятели. А, няма с Богом. Така, давай. Аз... Не! Дърпай. Ама, ма нас не оставихте, браво на вас. За един била лодката. Синджирата жеше. Не знае, но защо предната част не потъва обаче. Да, да, да. А задната потъва жестоко. Окей, готово, направихме сейф. Съжалявам, вие няма да го читнете, аз ще го мина първи. Така. От тук сега започва паркура. Който е по-труден. Аз вече направих един такъв. Турба! Мали! Така, за малко да падна. Крадец, пускай! Добре! Знаеш, а! А! Хора, от тук мога да вдигна вратата! Няма да, да минете, няма да минете! Айде, вдигам няма ви да вратата, вдигам ви вратата! Опа, да! Айде, чао, Турбо! Бабай! Кажете ми като може да се мине! Минах! Може! Окей! Идвам яс! И монстра! Йей! Сега ще видиш монстра как първи ще отлети! Това е разходка в парка! О, мале! Добре! Това е разходка в парка! О, това е твърде опасно! Воу, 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 воу! И двамата фъкнахме. Хора, това е откачено! Това са чукове? Това се прави настрани. Това се дава направо. Мале! Как ми се размина само? Така, крадец Бога! Направи ли го? Не, не си го. Воу! Мали, заминах! Турбото е накрая. Това го видях. Хайде. Знам, че можеш. Добре, стигна до чуковете. Най-после. Ти те са по два. Да, по два са. Така. Ама той и другите бяха по две. Чакам тази засилчица. Давай, давай. Направих го! Уху! Аре бе, вече дори на ръж не става. Няма да спра, за да изчакам първото. Не ми се чака! Това е лошо, че не ти се чака. Ще го мина преди да... преди турбото, нали? Хайде, монстре! Ти можеш! Бърз! Няма да чакам, бе! Аз не чакам! Не можеш, чакай, бе! Чакай, стойте му! Монстре може въобще да не го мине. Аз вече се изнервих и няма да чакам. Нямам търпение просто. Ух! Не моля ти се не ги мудър! Тъй! Елате ми помогнете малко. На чуковете ли си? Как? Изчакай, изчакай! Изчакай бе! Мина го! Мина го! Хайде, моля те, моля те. Турбо, трябва да тръгнеш, когато чука е пред тебе. Той не те убива. Трябва да се буснеш да го направо. Рип. Давайте, минавайте. Уху!
Мале, тази карта днес ни съсипа. Надявам се все пак и път да ви харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!